Net Plus. Качеството, което очаквахте. В Европейската седмица на професионалните умения, професионална гимназия по механо-електротехника Юрий Гагарин отвори вратите си и посрещна ученици и учители от град Струмица, Северна Македония, родители, учители и ученици от основните и средни училища в Петричка община, които да изградят мотивацията си за по-нататъчното си обучение. Това, което целяхме, което цели тази седмица на професионалното образование, е на учениците, на които в близко време им предстои да изберат своя път в следващо училище. Конкретно това са учениците от 7-ми клас от основните училища, да им се покаже, че в нашето училище в случая имаме ученици, които се обучават в такова направление, такава професия, да покажем с каква база разполагаме. И това, което ние направихме, демонстрирахме пред тези ученици от 7-ми клас на какво сме научили нашите ученици. Сред учениците, демонстрирали уменията си, бяха 12-класници от гимназията, показвайки научените знания по програмиране, автомонтьорство и електротехника. Мога да кажа доста напредна в електрониката и в изготвянето на електронни изделия, които стават чрез електронните им части. И тези платки, които направихме аз и моите съученици, бяха доста добре показани за младите ученици и те останаха доста заинтересовани от това и искаха и още да им се покаже това както става и им беше много интересно. Училището има много добре оборудван сервиз. Показахте ли вчера на по-малките как се монтира, демонтира, какво всъщност представя? Да, те видяха как се извършват монтаж, демонтаж на автомобилните гуми, стенд и други подобни неща. В днешния ден инициативите продължиха, като ученици от основните училища се срещнаха с фирми от общината, които са свързани с професиите, изучавани в професионалната гимназия. Идеята е учениците да попаднат в реална среда и да видят каква би била професионалната им реализация. Net Plus. Качеството, което очаквахте.